Здравейте, сега ще ви представя едно тесте на Роял, 100% пластик. Ето как е отзад, отстрани. Да го видим отвътре. Така. Ето, така най-напред ми идват двата жокера. Много хубави жокери. Така, после да видим. Шопика, как изглежда шопика. Така, ето го. Така, да видим сега. Поп пика ми идва, дама пика и вале пика. Ето как изглеждат. На размери са нормални карти. Много хубави са. Ето 100% пластик карт. Ето. Нищо няма. Да видим как се разстилат. За разстилане не стават много добре. Но за трикове ми много харесват. Ето как е десетката и числата са 5, тройка. Това беше.